Здравейте! В този урок ще ви покажа как да си направите сървър на CS, дори да не сте с реално IP. Тук отдолу може да видите моят Skype и да ми пишете, да ме питате нещо. Значи, първо отваряте си интернета с Mozilla, Internet Explorer или нещо друго. Значи, пишете в адрес бара 192.168.1. Значи сега, ако сложим 2, може и... Ето, вижте, ако тук пише Dreambox, това тук трябва да пише Wireless, нещо си там, глупости. Ако това ви го покаже да е 1.2, пишете 1.1. И ето, Wireless IDSL Router. Забравих да ви кажа, че този номер става само ако сте абонат на BTK. Може и при други, но не съм го пробвал. Значи тук на потребителско име пишете root, а на парола може да напишете една от тези пароли, с която стане. Ще ги сложа и в подклипа да можете да си ги копирате. Ето, аз използвам първата. И така натискате ОК. И изчаквате да ви влезне. И сега от тук натискате Advance и после NAT. И тук където и после натискате Virtual Server. И от тук натискате Add. От тук отбелязвате това и пишете примерно Counter Strike. А от тук от протокол избирате TCP /UDP. На порт, на external порт пишете 24 и тук 24. А тук си пишете IP-то, което може да го видите. От тук има едно такова за интернета. И отивате на support и ето ви IP-то. IP адрес. И пишете 192.168.1.5 и после Apple. Аз няма го правя, защото вече имам такова. От дъма за хост, натискате Modify и тук пишете също IP 192.168.1.5 и после Apple. Apple, тук как се чете. Аз няма го правя също. Това е общо взето, но за да ви стане, трябва да си рестартирате модема, ако сте с кабел, да го изкарате, да изчакате малко и да го вкарате пак. Ако прихващате с някакво устройство, интернет като мен, просто изкарвате устройството от USB-то, изчаквате малко, 1-2 секунди, няма значение колко, и го вкарвате. И след рестарта си правите си сървър, но няма да гледате... Чакайте, сега ще ви покажа. Значи няма да гледате това IP. Чрез това IP само вие ще влизате в сървъра. А на другите трябва да им пратите. Значи влизате в интернет и пишете на адрес бара load my IP address.com. Ще го сложа в допълнителното описание и него. И от тук, където пише your IP is, си го копирате и му слагате две точки и порта на сървъра. Моя е 27015 и го давате на приятели. Ще ви кажа и как да намалите лага, ако има голям лаг. Значи натискате десен бутон върху тук, където са ви интернета, сървъра, десен бутон, и ако се на български, натискате диспетчер на задачи. Или на английски, не знам как е, защото не съм на английски. И третото отдолу нагоре. Натискате го и отивате тук на второто. Грешка. На процеси. И тук намирате HLDS. Или като натиснете хаш. Опа. Ето го. HLDS. Натискате върху него, десен бутон. И тук за последното и натискате реално време. И тук yes или да. И вече в сървъра ви няма чак такъв голям лаг. Това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Довиждане.